Там. Какво означава, че съм проста, бе? Какво означава, че съм проста? Кажете, бе, болтове, кажи, бе, майна. Какво означава, че съм проста, бе? Майка ти дай бъ. Педал, чикиджия, имбрихчия, миндил. И да викаш зънгър, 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 лаке, лънгър, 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 я. Тапанарите, знаете ли какво правят, бе? Копаят царевица или както по-точно се казва кукуруз. Или мисирла, пенке, мисирла, станчо. Айде дай бай, Ваня, Сенео, айдила, ей! Аз съм си взела мартинито и си пия мартини тук и тей с много яка компания и си правим кефа колкото си искаме и пуша Давидов. Скъпи, аз не падам ниско като вас, отварачка мръсна. Също така искам да благодаря на някои телевизии с отрицателните ви отзиви за мен. Милички, за мен не е важно дали аз се чукам под звуците в банята с музиката на Андрея Бочели или Азис. Искам мъж, бе! Мъж искам! Няма кой да ме ебе! Няма кой да ме ебе! Вие не разбирате ли, бе? Няма кой да ме ебе! От тази държава попаднах само на една книга, а това е Вляво на борда. Как мога да намеря някой да ме ебе, като всички са педераси и са гейови? Кажете ми, бе, кажете ми, кой ще ми прави Анджи каза и тук е те на путката, бе, майка ви да иба? Тапанари, кажете ми, бе, някакъв Батман ми се прави на Батман, че станал лорд. Така ли, бе? Че аз като отида в книжарницата и в библиотеката нищо не видях за теб, бе, човек. Кой си ти, бе, кой си ти? Вляво или вдясно си? Я вари фащай пътя, магистралата, че само за там ставаш. Искам мъж! Мъж и мъж! Писна ми да попадам си на гейови и на педераси в тая шиба на държава. Разбираш ли, ще мастурбирам за вас тази вечер. Ще се празня за вас! За вас ще се празня и ще си пусна една супер разбиваща песен. Ей така и аз ще надувам свирката! Малко ми е слаба свирката, ама все пак. Искам, правя свирки, бе! Ще мина и аз отляво на борда с Мартини и с Давидо под звуците на Андрея Бочели и Назис. Даже ще се събуя прашките за вас, защото изобщо не ми по какво си мислите за мен. Разбрахте ли? Ари, мастурбирай и изчезвай.